Ясно, другите не спират ли? Нищо, какво се разбирали? Нищо не сме се разбирали. Живи и здрави. Как видя мача? Като че ли малко трудно дойде тази победа? Трудно, но мисля, че с оглед на нещата, че владеехме по шибри цялото време топката, мисля, че заслужено победихме. Имаме ли шансове с тази игра, която показахме с нощи срещу Норвегия, Италия и Хърватска в тази група? Ако покажем играта, която показахме срещу Италия и срещу Турция първото по време, имаме шансове. Какво ти мина през главата при пропуска от дуспата? Мислиш ли, че може да загубим този матч? Със сигурност беше един от решаващите моменти в матча. Положението преди дуспата и след това дуспата бяха решаващи моменти. Не се получиха нещата, за съжаление. Важното обаче, както казах, е и с нощи. Има други момчета, които също помогнаха в този момент. Така че ние играем за нас, играем да покажем, че заслужаваме място едно от първите три места и надявам се да се получи нещата. Самите вие какво казахте след мача в съблекалнята? Казахме си, че по някакъв начин в момента шансовете ни стават пак по-голями и като цяло трябва да играем по-добър футбол и да печелим с по-голяма разлика. Като отбори срещу Малта, вкараме от началото два гола, всичко ще стане по-лесно.